после клипа ще го раздели на кадри. И ще ги изненада. Да. Нека ще каже ли на здраве? Не. Аре бе, всички на динета! Опа, чакай! А? Какво казваш? На здраве! Оле! А кой там? Кой? Кой? На здраве! Айде! Айде ти скинюка! Оп! Стига ли? То свърши всичко, свърши. А, нищо не е свършил. Има. Той на клип ни снима. Непрекъснато. Аз не съм участвал в клип никога. Верно. Ето сега имаш участие! Най-смешните клипове на планета. Сега ще го прата на Тъпун Кафалиев. Това по-тъпо нещо има ли от него? Опа, я гледай сега тук. Слушай, бе. Ще сядаш поне на тебе, ако ще ядеш така. На тебе. Това е от тебе, сигурен си. Тук си накапала. Това е оберка после да си дояжда, бе. Не стичаш такова ли? Точно между градията семка намери. Айде. Осеменил си и... Тя се задави от Давия, бе! Еми, как... Лео, къде бърти бъде семка? Капе, не, аз не искам да ме... Не викай, мъжко ще. По принцип се вадат за... Имат опашчици, сперматозите между зъбите завират и така се вадат. Абе, Ивайло! О! Ама да така гласи малко. Ти го знаеш какви ги има. Жената е Зодия Лъв, обаче това как ръмжи? Ау! Той го знае.